Покупката на имот на зелено често изглежда като страхотна сделка. По-ниска цена, ново строителство, хубави 3D визуализации. Но ако не внимавате, покупката на зелено може бързо да стане покупка на червено. Проверете инвеститора. Има ли вече завършени сгради? Завършва ли обекти на време? Забавени или изобщо не са довършени? Не се доверявайте само на обещания и красиви визуализации. Ако можете, говорете с собственици, които вече са купили имот от същия инвеститор. Проверете документите. Проектът има ли влязло в сила разрешение за строеж? Какво притежава инвеститорът? Земята или само право да строи върху нея? Внимавайте с схемата на плащане. Плащанията трябва да са обвързани с ясни етапи от строителството и официални документи. Например, Акт 14, 15, Акт 16. Неясни формулировки като поставяне на дограма, последна плоча или кота корниз могат да доведат до спорове. И четвърто, не подписвайте предварителен договор без проверка. В него трябва ясно да е записано какъв имот купувате, каква е цената, кога плащате, кога сградата трябва да бъде завършена и какво се случва, ако цените на материалите се повишат. Преди да дадете капаро или да подпишете договор за имот на зелено, уверете се, че сделката защитава вас, не само инвеститора. За съдействие се свържете с KGK Law Firm.